ръчна скорост на кутия, 5-степенна. Дискови спирачки пред-отзад. Разполагаш също с много екстра, което ме впечатли. Парктроник за задно паркиране, електрически огледала, елстеклава пред-отзад и пробиващи се странични огледала. Също така автомобил е снабден с климатик, добра аудиосистема, която е впечатлителна. И при трите дни на България имах така възможността да го покарам в доста интензивен режим, т.е. на максимални обороти, ако мога така да кажа. Автомобилът ми направи впечатление, че даде много добър разход на гориво, което според мен е най-важното в едно автомобилостроене. И в днешно време мога да кажа, че е един изключително перфектен автомобил за градски условия. Всеки гледа да търси икономичен автомобил на добра цена. Аз предполагам, че именно Volex това го предлага като опция. Автомобилът ми даде разход някъде между 7,5 и 8 литра на 100 км в насечен терен, само планински. Също мога да кажа, че се държи изключително добре на завои, бързи, спънати завои, изключително добър на спиране и ускорен. Самият автомобил ми направи впечатление, че също така и много добре стои на пътя. Имах възможност да го тествам върху неравности на трасето. Направи впечатление, че няма никакви странични и излишни движения. Също така много добре шумоизолирано към двигател. Общо взето много добро впечатление като държане, като техника, като икономичност и достъпна цена. Много лесен за управление. Това може би е много от важните неща. Самият автомобил вътре, салонът е много